Живи, здрави да сте. Благодарим от нас. Аки чукати. Пинко розовата пантера. Чети за. С мобилното приложение на Брошураги е по-лесно от всякога да разглеждаш. Кога се смеях така, Боже? И еластика. Айде, разна. Леле, майко. Къде ми е Да еластика? заредиме. И ластичка, кайдете. Ма ластичка, моя. Ето я. А, yes. Хайде, Ради. Файна. Не я карай на Ема, да види. Още ли снимаш? Кога се